Здравейте, намираме се в печатница Абагар. Искам да ви представя новата книга с разкритията и факти за гробът на Христо Ботев. Току-що е отпечатана и вие сте първите, които ще представя тази книга. До мен е автора, който ще ви представи новите факти за гробът на Ботев. Здравейте, драги зрители на новосъздадения канал, който имам удоволствието по него като първо интервю да предоставя за разглеждане моята книга поредицата от разкритие, първо за убиеца на Христо Ботев, след това къде е гроба му, а сега ние намерихме и самото местоположение на гроба на Ботев, с което ще ви запозная в един кратък порядък. След 148 години тук и сега обявявам, че е намерен гроба на Ботев на база на свидетелски показания на потомци на хора, които са правили на 2 юни 1878 година, 3 месеца след освобождението, са проведени на гроба на Ботев молебени и литургии с 3 попове и селени от село Метковец, днешния квартал на град Враца. За какво става дума? Става дума за това, че в предните книги "Убиеца на Ботев" и "Нови факти за гроба на Ботев", които ние публикувахме, но без да знаем самото му местоположение, защото след издаването на тези книги дойдоха тези потомци на хора от село Метковец, селени, на народния представител Тодор Димитров, който е присъствал на първия молебен на 2 юни 1878 година, като в качеството си на представител на съдебния съвет на град Враца, а по-сетне след няколко месеца е депутат в учредителното събрание в град Търново. Тези хора дойдоха на база на предаванията на такива ентусиасти, като този канал, който автора пуска. Те ме откриха и показаха самото местоположение, където овчаря Вълчо Чендолски го погребва тленните останки от Ботев, тъй като главата му е отсечена и е занесена в град Враца, само тленните останки, и той ги погреба около 17 часа на 24 май на Манастирски дол срещу църквата Света Троица, която през дола намира на пещерна форма, бих казал един скален процеп, където на 4 метра и половина, събирайки костите в своя апанджелак, както се нарича на диалектната форма на Враца, връхната дреха, покатерва се и с помощта на един търнокоп разравя наносната почва на малката пещера и ги погребва там. По-късно ще се спрем какви са последиците от престоя недобре заритите кости, са силно увредени от атмосферните условия, но това е друг проблем. Сега, кое е важно? Важното е, че на тези необорими факти, след 149 години, ние можем вече да посочим къде на база на тези показания на очевидци, на протоколите на разпитваните свидетели, които са крити половин век в БАН от Димитър Бучински, аз ги намерих и ги публикувах в тези книги. На база на тези свидетелски показания ние вече имаме основанието, имаме правната норма да съобщим, че тук в тази книга е описано къде и как и кой погребва Христо Ботев. Интересно е да кажем кой е народният представител, бъдещия, а тогава, както казахме, член на Врачанския съдебен съвет, общински, Тодор Димитров, който е един потомствен изследовател на българската история и краезнание на Враца. Той е човека, който посочва, че Захари Стоянов лъже и Стефанаки Савов лъжат за Джамбулет, за убиеца, приказват измислици, че Ботев е хвърлил кесията с жълтиците, които има да доплати на Димитър Мазнов, което не е истина. И от тези книги вие ще разберете, че този човек, Тодор Димитров, установява истината
и разговаря с очевидци още първите дни след убийството на Ботев, като един едър търговец и влиятелен член на Общинския съвет още преди освобождението на Враца. Интересното за Тодор Димитров е това, че са допуснати много грешки относно неговото пребиваване в Народното събрание, с което ще се запознаете. Сгрешено е от фотографите на Народното събрание, които тогава фотографското ателие публикували сме и рекламата на това ателие, която ще видите за първи път. Реклама на фотографско ателие в България, новоосвободената. Те го пишат, че от Врана, той е от Враца. След това при проверка на пълномощията се случват много неща, тъй като погрешно са броили във Враца избирателните гласове. Налага се при проверка на пълномощията Лукиянов, тогавашния пратник императорски, да го замени и да го включи в състава на събранието и много други интересни неща. Това е пещерната форма срещу манастира Света Троица. Ето къде е погребан. На височина 4 метра и половина, на 60 см наклон, за което изкачване от основата на скалата до тук не са нужни помощни средства. Ние също се покачихме до там, без да използваме каквито и способи други, освен с ръце и с крака, за да стигнем до началото на пещерната форма. Какво е интересно, което ние тук показваме? Да благодарим на господин Валентин Русинов и на неговия канал, че видите за първи път, че чуете някои неща, които ще се касаят и ще визират виновниците за това, че гроба на Ботев толкова години е забравен и занимарен. Ето първият виновник, Никола Обретенов. Никола Обретенов, ето ги доказателствата в писмена форма, ето ги, от свидетелските показания пред Следствена комисия 1934 година, че е присъствал на тези молебени, организирани, както ние казахме, от селените на село Митковец, през първата година от освобождението 1878 година, 2 юни, която трябва да се приеме дата за началото на подаване на почет към, отдаване на почет към Христо Ботев. Това е началната форма. Но идва така времето, че по времето на режима на Стамболов Никола Обретенов става околийски началник през 1873 година в град Враца. И тогава, тъй като това място, където е пещерата и пътеката за манастира е един малък дол, бих казал не повече от 40 метра, с силен наклон, в неудобство събират много хора, той решава и отдава заповед да се премести на върха на планината на Околчица. Неговите мотиви са, че там могат да се правят тържества, там може да се строява армия и там може да събира повече народ. И от тази гледна точка също така е казано, ви ще видите от документите, че оттам можело да се вижда в околността този голям паметник, който се построи на Околчица, даже и от ЖП линията София-Мездра. И заради това той е първият, който го премества. Но никога повече не казва, дори пред двете следствени комисии за гроба на Ботев, той не казва за това, че гроба на Ботев се намира в пещерата срещу манастира Света Троица. Постоянно него го разпитват кой е убил Ботев. И тук ние трябва да кажем, че Никола Обретенов не е убил Ботев, а е затрил гроба му. Това е неговия грях и не го показва. Втория виновник се казва Иван Симеонов. Иван Симеонов е вуйчото на Емилиан Станев, нашия прочут академик и писател. Ето го, кмет на Враца до 13-та година. Роден в Елена, станал от Демократическата партия, кмет на Враца. Той решава да събори стените на манастира, за които
Петър Мазнев казва, че са били високи на Копраля, сваля ги, разрушава ги и построява каптажи с италиански хидроинженери за питейната вода, водопровод на град Враца. Кое е интересно? Че тръбите сега, като отидете да видите гроба, стърчат на метри от гроба на Ботев, а няма никакъв паметен знак, че там е погребан. Третия се казва Тодор Бучински. Ето го Тодор Бучински, който по време на бомбардировките, той на Следствената комисия е бил секретар. И по време на бомбардировките над Враца, по време на Втората световна война, тъй като там е изнесен щаба на войската, генералния щаб, една бомба пада на фасадата на читалището и се губят част от документите с продажбата на лойта за въоръжение на Ботевата чета. Но документите от Следствената комисия, те, които по-късно са укрити, се намират в друго помещение. Но той не казва, че те са в така наречения от него изложбен вариант на малък музей, а казва и ги обявява, че са загубени. И чак 1968 година той ги показва, като ги моли да ги издаде. Те не му дават разрешение да ги издаде и тогава вече той ги обнародва и ги предава на академията с надежда, че ще го включа като съавтор. Но те не правят и това. Защо? Защото вече са издали 2 издания за гроба на Ботев. Ето писмото, с което се установява кой е и убиеца от разпита на командира на отделението черкези Джамбаз Мустафет, конен полицай от Враца. Тук Атанасов, един от специалистите, също член на комисията, разказа как го е разпитвал и ето какво казва Джамбаз Мустафет. Не го убих аз, защото те го обвиняват него, а го уби моя подчинен, който беше дошъл с мене, премина плакалница, те прикарват дошлата от Копривщица турска армия с оръдията по горските пътища. Искам да благодаря на господин Иванов за първото ми интервю и да му пожелая успех. Да, ще бъде нужен успех, но не на мен, а на българския народ, защото от този 2 юни, като имаме предвид, че първият молебен е бил на 2 юни 1878 година, след няколко месеца ако ние пропуснем, ще дойде 150 годишнината от този момент, от неговата величава смърт и ние за този момент трябва вече да сме установили гроба, за да може да дадем почет, каквато заслужава българския национален герой, неговата величава саможертва. Благодаря. Благодаря и аз.